Нека ти споделя за трите ресурса, от които имаме нужда да имаме накуп в изобилие, не единия да е за сметка на другия, благодарение на които можем да постигнем целите и мечтите си. Останете до края на видеото. За да постигнем мечтите си, имаме три важни и основни ресурса. Това са здраве, на първо място, пари и време. Здравето е на първо място, защото ако човек не е здрав, няма никакво значение колко пари има в банковата сметка. Познавате ли хора, които имат цялото време на света, но нямат пари да пият кафе с вас? Или пък хора, които имат пари, но нямат време да дойдат на кино с вас? Тоест, в тази формула винаги избираме, ходейки на работа, пари ли да имаме, време ли да имаме. Ако ходим на две места на работа, ще имаме пари, няма да имаме време. Ако не ходим на работа, ще имаме време, няма да имаме пари. Винаги сме пред избор. Но, когато отделяме 6 часа, 4 часа, 6 часа, 8 часа, 12 часа, ходейки на работа, ние влизаме в едно колело на хамстер и почваме да го въртиме. Получаваме пари само когато сме активни, т.е. само когато въртим това колело, и в това няма нищо лошо, защото няма шеф на света, който да ни плаща, ако ние не ходим на работа. Но това е така наречения активен доход, т.е. получаваме пари когато сме активни. Другият вид доход е пасивен доход, който идва от активи. Активите могат да бъдат естествено бизнес, който човек да е изградил, апартаменти, които да дава под наем и така нататък. Но за да имате актив, има три начина, по които човек може да се здобие с актив. Да си го купи, ако има пари, да го наследи от богати роднини или да го изгради от нулата, стартирайки и започвайки да го развива днес. Но ти няма как да изградиш пасивен доход и да си пасивен на дивана вкъщи, за да изградиш дохода. Ако нямаш пари да го купиш и роднини да го наследиш, за да го изградиш този доход, ти трябва да си активен, за да изградиш пасивния доход. А това отнема време, енергия, естествено, знания и така нататък. Така че въпросът е, искаш ли да изградиш пасивен доход, но активно участвайки в процеса? Ако искате да бъдете част от моя информационен Telegram бизнес канал, напишете коментар "искам" и ще се свържа с вас, за да ви добавя в него. Желая ви прекрасен ден!